Отидох да питам доктор Славов какво да правя, да ям или да не ям. Обаче той каза, че имал чудесна супичка от броколи, да съм яла, да не съм се мъчила и вика за колко дни. И аз ми за един ден, докато оздравея, то вече по само глава ме боли всъщност дни. А, тогава не дей да ядеш. И си взеха и този пъпеш. И отивам да го изям на екс. Далеч от миризмите на нудили, супи и тем подобни щуроти. И да ходя на дървото на желанията, да си пожелая и аз и всички останали да сме здрави и нищо да не ни боли. Амин.